Здравейте, нека да ви представя доктор Гергана Манолова, посланник на НЮ и специалист естетична дерматология. Днес с нея ще си говорим повече за грижата за кожата. И Гери, направо да те попитам, станаха много популярни серумите. Какво ще кажеш за тях? Серумите са допълнение към перфектната домашна грижа, която ние можем да дадем на нашата кожа, нанасяйки го заедно с нашия сутрешен и вечерен крем. Нека да представим и най-новия продукт на НЮ, който ще добавим към портфолиото на НЮ. Това е серум. Серум, който много лесно се абсорбира в кожата и всъщност подпомага подмладяващата функция на продуктите. Благодарение на своята иновативна формула, серумът на НЮ се явява като перфектното допълнение за всекидневната грижа за нашата кожа. Благодарение на тази формула, активните съставки по-дълбоко пенетрират в нашата кожа. С времето кожата губи способността да усвоява полезните съставки и когато нанесем серум преди крем, това позволява по-дълбоко да бъдат усвоени полезните съставки на крема от нашата кожа. А Гери, мога ли да те попитам как се използва серума? Серумът се използва в зависимост от типа кожа и от проблема, който е на лице. Съответно, или 2 пъти на ден, или 1 път на ден. Когато говорим за нормална към комбинирана кожа, се нанася 1 път на ден, а когато е много суха кожата, съответно сутрин и вечер, за да може по-бързо да възстановим хидратацията на кожата. Нека да сме сигурни, че сме разбрали правилно. Серума се нанася преди или след крема? Серумът се нанася винаги преди крема. Когато говорим за нормална към комбинирана кожа, се нанася 1 път на ден, а когато говорим за много суха и дехидратирана кожа, съответно сутрин и вечер преди крема. Наблюдава се още на 3-я ден възстановяване блясъка на кожата, а след редовна употреба 2 седмици се наблюдава заглаждане на финните бръчки и подобряване дълбоките линии на лицето. Следващият ми въпрос е след каква възраст може да се използва серум? Серумът не се използва от определена възраст, а той започва да действа и да се използва тогава, когато кожата има нужда да бъде подпомогната, за да усвои още по-добре полезните действия на крема. И като за финал да попитаме, ще ни дадеш ли някои полезни съвети, може би и тайни, за серума? Нанасяйки серума преди да сложите своя макияж, оптимизирате действието на грима, а и по същото време грима изглежда по-естествено върху нашата кожа. Друго, което да посъветвам дамите, е серума да се нанася винаги след добре почистена кожа и движенията са много важни, за да бъде максимално усвоен серума от нашата кожа. Започвайки отвътре навънка, това е движението, което е в областта на лицето и съответно отдолу нагоре, когато говорим за деколтето и за шията. Това са линиите, които следват нормалното кръвообращение. Идеята е ние да го засилим с един лек масаж. Благодаря ти, Гери, за полезните съвети и споделения опит.